Сега мен малко ме фана яд, че съм на 42 години, не на 12, за да се запиша и аз на лагер. Само има едно питане, искаш да бъдеш на деца с децата на лагер или с възрастни на лагер? Ако трябва да съм честен, може би с децата, защото нещо, което най-много ми липсва от моята младост, това са пионерските лагери. Да. Страшно много. Толкова си бях влюбен и в мястото и всяка година ходихме там, допреди да се случат промените. Може би това е най-хубавото детство, което съм имал. И в момента, като ми разказваш, просто си го представям по подобен на този начин. Изключая, нали, червените връзки, сутрешните козирувания и рапорт, даден рапорт, приятел. Някакси това никой не ми е пречил. Някакси ни караха да се чувстваме щастливи и горди от това време. Имаше съревнование с това да бъдем по-добри, по-добри, по-добри. Сега какво има? Разбира се, нашия отряд срещу вашия отряд и беше страхотно. И между нас и някакси беше въпрос на чест да бъдеш добър. Не добър като състезател, добър като човек. Беше въпрос на чест да бъдеш спретен, да си изгладен, да си приличен, да си имаш добро поведение. Това беше въпрос на чест. С риск няма да превърнем предаването в никакъв случай в сантимент или политически убеждения, но аз изпомням как ни възпитаваха точно за това, за което ти говориш. Сутрин, отивайки към училище, събирахме в турбички, събирахме кестени по пътя. И ако донесеш най-малко, теб те е срам от това нещо. Не, че някой ти го казва. Беше за хартията да събираме всяки вторични суровини. Стъкла. В този смисъл, това, което правим ние тук, миналата година имах един лагер, в който беше много впечатляващо как след като обядваме на обяд, правим една малка почивка около час и нещо в най-горещото време, децата застават на хладно, на сянка и почват да четат книги. Днеска да видиш дете, което не е накарало на сила да чете, много трудно може да го видиш. Интересно е как вечерта, коментирайки какво ще направим за закуска, виждаш как момичета се надпреварят да ти помогнат. Едно си идея, аз мога това, ще правим палачинки. Да направиш палачинки за 16-17 човека, чули? Да храниш. Чули, Ники? Това е доста сериозно. Обикновено се стремим да правим по-прости закуски, нали, по-елементарни и вкусни пак, разбира се. Но децата преливат от желание да бъдат полезни. Не знам в градска среда, аз не виждам такива деца. Може би има много. Тук самата среда ги стимулира да бъдат такива. Да стремат да бъдат полезни. Само ще вметна, че сме, може би вече към края на юли, да. Всъщност, днес температурата в центъра на София е над 42 градуса, по прогноза. Тук в момента лекечко ни е приятно, хладно, с уникален ветрец и страхотна сянка. Време е да кажем къде се намира това място. Не, че не могат да го проверят, но аз искам вече всичко да им сервирам на готово. Всъщност, да, това място се намира в Железница до София. Махала на Железница, Махала църквище. Железница, който и да попитат къде е мечета Стъпка Ранчето, всеки го знае, а всъщност и от интернет могат да намерят много лесно, но аз искам да отбележа нещо друго. Всъщност, каква ни беше закачката днеска за тази среща, ако помниш? Трябваше да се видиме, да ми дадеш първите стъпки за карма, как да я направим възможно най-добре. Основни насоки, така че да изработим по-добра връзка и по-правилно отношение един към друг, защото винаги съм казвал, че човешката логика е нещо, което бърка. Обърква понякога кученцето и не искам това да се случва при вас. Затова говорихме и доколкото мога да ти бъда полезен. Всъщност аз имам доста сериозен опит с кучета и бях приятно изненадан, че нещата, които ми казваш, наистина ме хвърляш да погледна буквара Лута, което е много интересно за мен. Толкова години гледам и имам много сериозни успехи с кучето, но това, което ти ми показа буквално за половин час, е изключително полезно. Ами знаеш, и то може би специално за теб, аз ще го кажа абсолютно откровено и с ръка на сърцето, че е много финна настройката. Вие сте на един канал и знаеш как на радиото има и финна настройка. Смисъл, много малко ти трябваше, за да ви тръгнат взаимоотношенията вече в най-чиста. Аз го наричам това финната настройка на нещата. За самото място оказва се, че аз не съм идвал много пъти, но от която и точка на София да тръгна ми е не повече от 40 минути. Значи изглежда, че на 40 минути от центъра, от различни квартали, ти попадаш в съвсем друг свят. Да, 40 минути съм от тук до квартал Левски. Примерно.
Наистина. Веднъж тръгнахме от Борово, веднъж от друго място и горе-долу е толкова от всяка точка на София е доста близко. Да, да, да. Което, а доколкото знам, има и транспорт. Да, 69 и 70. 70 минава тук съвсем отдолу под нас. 69 спира, последна спирка е на няколко километра от нас. По принцип имаме такива гости, които нямат транспорт и ги взимам от последната спирка на 69 или от 70, разбира се. Така че ако имате... Как може да се запише на лагер? Ами, много лесно. Добре, окей, нещо. Това беше вече моя шега, но кой може да се запише на лагер? Има ли някаква възрастова група, граница? Какви са условия? Ще ти кажа току-що. Ако говорим за детски лагер, единственото условие е детето да бъде възможно най-самостоятелно, в смисъл да може... Извинявай, че те прекъсвам в момента, гледам как лети соколето там. Да, има. Между другото, първата година, като се заселихме тук, имаше в началото на гората, съм виждал огромен орел. Огромен. Разперена крилата му беше почти колко пъти. Огромен орел. И кацаше там едно дърво, точно в началото на гората. Не знам какво демеше сърни или какво демеше, нямам идея. Да, за лагер, извинявай, да, за лагерите, аз се защото много харесвам такива. Да, за лагерите условието детето да бъде самостоятелно, да може да отиде само до туалетна, да се изкъпе и самостоятелно в такъв смисъл, че да може да бъде, да не изпитва много тежка нужда от мама и тата, защото това е наистина е много неприятно да видиш как дете страда за вкъщи. Ако детето, нали, ние може да помогнем, но той е до някъде. Не сме имали нужда, да не може, момент, който да не се справим, но все пак е условие. Иначе, все по-често ме питат възрастни да направим лагер за... Да. За това те питат. Дори на живо те попитах. Все по-често ме питат и аз им казвам, ами няма проблем, стига да се съберете хора с... Дори един да дойде, ама просто да каже, може ли тогава? Може, да, не и го правим. Сега е есента, когато няма да има детски лагери, така че който пожелая, добре дошъл. Има място за преспиване, има всички условия. Всеки е добре дошъл. Да, много интересна идея и като нищо може да се случи, стига тези възрастни да нямат, нали, отчаиващата нужда от мама и тате. Да, нали знаеш, казва се, че най-сложната, при момчетата най-трудни са първите 40 години, след това се оправят. Да, защо живеем в такова време, че не всеки е готов да се откъсне от удоволствията, както се казва съвременния лав, да излезе от зоната си на комфорт и да се настани на такова място. Но ако успее да направи тази крачка, осъзнава, че всъщност това е истинската зона на комфорт. Всъщност, някои са причините човек да избяга. Едната от причините е, че ежедневието го притиска. Много хора са наистина на ръба на отчаянието в всеки аспекти. Тук е място, което можеш много добре да си настроиш чакрите, както се казва. Много добре да си настроиш и психики, всичко да се разтовариш от излишното, който го изпита, вече го знае. Аз го знам със сигурност. Значи това място ми прича на огромно зарядно. Нали? Смисъл, идваш тук, бодваш се USB-то и след 2 часа си батерията ти е фул. Забравяш. Особено ако се научиш да язиш, да излезеш на по-такъв сериозен преход, след половин час, един час, особено ако не си опитен, организмът ти се много интересно се получава, между другото. И защо се изморяваш от напрежението да бъдеш перфектен ездач, то не е необходимо. В момента, когато се измориш, всичко си идва на място. Ти спираш да си пречиш, ставаш едно с коня и почваш да чуваш, почваш да усещаш аромати, които и енергии, които ти никога не си представя, че можеш да усетиш. Почваш да виждаш и да чувстваш, да. Да виждаш, но не с очите. Допреди малко ти не си ги виждал дори. По пътя забелязахме и ни направи впечатление, че значи тук ако тръгнеш, ти на всяка крачка имаш билка. Имаш гъбка. Имаш, в смисъл, няма споменавам имена, има толкова предавания за сървайвари. Тук човек спокойно може да се докосне до това нещо, без да бъде заплашван от нищо. Мисъл, без риск да усетиш точно това нещо, без излишен риск, говорим. Еми да, нормално е. Нормално е. Витоша зимуват около 20 мечки и няма наранен човек от мечка. Всичко е симбиоза тук. Значи тук уважаваш и природата, тя ти отвръща със също. В момента, в който си агресивен към природата, и тя отвръща със също.
Факт, така е. Реално на такива места ние сме гостите. Ми и да, и не. В крайна сметка, тук не живеят хора от вчера. Да, но както каза ти, по какъв начин живеят тия хора? Не живеят с новом беда. Гости, да. Значи, ние те първо случим отново да живеем, някои хора са живели в симбиоза с природата. Във всичко. Днеска те първо пак почваме да излизаме от това градско, което толкова много промени хората. И почваме да се учим да бъдем в едно с това, което ни заобикаля. Така че да не пречим на другото и то да не пречи на нас. Аз съм убеден, че ние с теб може да си говорим още минимум 3-4 часа. Но мисля, че остана да ни пожелаеш нещо на нас като предаване. Ами аз какво... Не знам дали това да мога да бъде пожелание за мен. Изключително удоволствие, че успяваме да намерим някакво време, аз лично ти да се докоснеш до мене, по-скоро аз да се докосна от тебе, защото ти си на някои теми си много красива енциклопедия и това много ме радва. Неща, за които може би се досеща, може би се... Но ти просто в момента в разговора, който почваме да водим, ти точно отславаш нещата на местото им. Ми, да, приоритет, никой не са били кучетата. Карма в момента ме кара да влезе в на едно ниво, което е много интересно за мен. Много хубаво го каза да... още, като дойдохме, това каза, директно ми влезе и тук, ама директно. Смисъл се едно, съм влюбен отново в човек. В човек, да. Значи такава тръпка изпитвам, все едно наистина съм влюбен в жена. Наистина уникално е просто. Това куче толкова много любов има и сърце. Дано така да си остане. То няма как да е по друг начин. Знаеш, както каза ти, гледал си много кучета. Ами, не знам как, рядко знам как да завърша едно интервю, защото то при мен никога не е интервю, винаги е просто разговор. Много ти благодаря за този разговор и за този прекрасен ден, който останахме цял ден тук и мисля, че не е лошо да дойдем и да заснемем един детски лагер. Какво ще кажеш? Добре дошли. Аз също благодаря много, защото пак казвам, всеки ден заедно за мен е приятно изживяване, изключително и фаща мини детали, които наистина разкрасят отношенията ми с карма, което е много важно за мен в момента. А пък и всеки бих посъветвал, не откривайте топлата вода, ами просто бърнете се към който трябва. Благодаря ти много. И аз благодаря, жив и здрав си. И винаги добре дошъл, разбира се.